Втори, здравейте отново. Аз съм Ина. По образование съм богослов. Завършила съм преди повече от 20 години в Богословски факултет в Софийския университет. От 10 години живея в Англия. А, През така много предизвикателства преминах, но преди много години си намерих моят духовен път. И всъщност това, което се занимавам сега, мога да кажа, че е проектирано и така заложено като част от житейската ми мисия преди повече от 15 години. С радиестезия се занимавам от 99-та година. В началото съвсем така като любител, за близки, за семейство, но мога да кажа, че повече от 10 години професионално се занимавам и всъщност пътя ми към радиониката и това, което сега практикувам като холистичен терапевт, е свързан с радиестезията, защото радиестезията и радиониката са всъщност два клона на една обща наука и на така древна. Радиестезията е древно изкуство, може да се каже. Така че надявам се днес да мога да дам много полезна информация, нова информация. Какво още направих тук в Англия? Ам, Записах и сега пиша всъщност дисертация към единствения западен университет, който е акредитирал астрология официално като дисциплина. Това е една дисциплина културна астрономия, астрология. И съм много щастлива, че моите ръководители ми позволиха да пиша дисертация точно свързана с темата на моята работа. Холистичното лечение, практиките радионика и хомеопатия и процеса на изцеление в връзката човек-космос, което мисля, че никой друг не е писал по темата радионика. Отделно уча в момента психология, завърших и допълнителни курсове, съм сертифицирана, имам право да консултирам, астролог, нумеролог, таролог от години. Ам, Тук завърших също Академия по психично развитие при Ричард Найт, така да си увелича способностите, които имам, защото дори да имаме вродени способности, трябва да работим и да се развиваме. А, Курсове по хипноза също при Али Кембъл. Мисля, че така много добре инвестирах и време, и средства, и моите мечти в моя път. И сега се чувствам готова да помагам на хората. От 3 години и половина вече практикувам радионика. Знах, че ще я практикувам от повече от 10 години. Отнеми ми време, разбира се, да се почувствам сигурна достатъчно и да се убедя и за себе си, и за семейството ми. И всъщност с тази система Quantum Care, която ще представя днес като част от презентацията, работя от 2020 година, от септември месец. Преди това ползвах запери на доктор Хулда Кларк, съответно и нали, всякакви други методи изучавах. Мога да кажа, че след 8-9 месеца търсене на най-добрата система, защото това, което аз исках е наистина най-доброто, което е на пазара в момента, смея да кажа, че съм изключително удовлетворена от резултатите. Много клиенти, много пациенти, много случаи, сложни медицински случаи, дори сложни от гледна точка на традиционната медицина, дори не диагностицирани, трудно за диагностицирани. За диагностициране ние успяхме да намерим къде е причината за заболяването. И аз сега днес ще ви представя информация и за лабораторията, на която станах миналата година ексклюзивен представител за Великобритания и за Европа също. Не само за тази система, за цялостното им оборудване. Така, сега ще споделя екрана. Мога много още да говоря неща и от личен опит. Надявам се скоро да излезе първата ми книга и да се срещаме и на живо. Само да кажа, че през месец май и юни, за тези, които живеят в Англия или тези, които имат желание да пътуват до тук, ще организираме с моите колеги и с хора от моя екип много интересни срещи на интересни места. Аз изследвам лейлини, съответно и пиша за лейлини. Дори имам един проект, който беше одобрен от университета за да изследвам една лейлиния, която е на остров Уайт, докато живях там. Но ще ходим в района на Гластънбъри. Тя е звуков лечител, ще правим медитации там и въобще така инициации на енергия, споделяне на женска енергия, идеи и не само женска, разбира се, и мъжете са добре дошли. Започвам по същество. Ще споделя моят екран. Надявам се, че
Няма да ви претоваря с много информация, но и се надявам да ви е интересно. Дори да ви претоваря малко с информация, няма да е зле. После, ако има някои допълнителни въпроси, може и след семинара да се свържи с мен, да ми пише, ще се радвам и да говорим и така. Добре. Ще говоря презентацията. Така. Надявам се вижда добре. Единствено, може би няма да успея да виждам една секунда. Ако някой през това време иска да се включи. Да, всъщност, тук ще мога да виждам. Добре. Добре. Днешната тема на семинара е квантово лечение с радионика. Може би сте чували термина квантово лечение, защото така доста холистични терапевти започнаха от преди години да говорят за това, като Дипък Чопра, например. Искам да ви кажа, че квантовото лечение не включва само метода с радионика. Да, радиониката е базов метод в квантовото лечение, но квантово лечение можем да прилагаме на практика и без устройства. Можем да прилагаме квантово лечение с ментална енергия, с друг вид енергия, с друг вид средства, с светлина, с образи, с картини, с думи, с мисли, чрез медитация. Така че, ако трябва да обобща, квантовото лечение е всъщност цялото ни съществуване и всичко, което ние допускаме до нашето съзнание и подсъзнание като информация, това, което ние излучваме, отразяваме съответно като информация, всичко на квантово ниво има огромно значение. Огромно. Но конкретно днес това, което ще се фокусирам е за радиониката. За предстоящия курс по радионика аз ще обхвана и други методи, касащи квантово лечение, за да могат дори хора, които искат да практикуват квантово лечение с радионика, да го правят дори без да е нужно да инвестират твърде много средства, ако нямат в момента възможност. Пак е възможно и пак има добри резултати. Така, ще цитирам Алис Бейли и от нейната книга Трактат за космичния огън, че човекът всъщност е фрагмент от универсалния разум или световната душа и като фрагмент по този начин е участник в инстинктите и качествата на тази душа, както се проявява през човешкото семейство. Не знам дали сте се запознавали до сега и дали сте чели трудове на Алис Бейли, но тя е всъщност теоретичната, ако трябва да търсим теоретична база за радиониката и за квантовото лечение, това са трудовете на Алис Бейли, трудовете на Рудолф Штайнер, разбира се и на редица други автори, но специално Алис Бейли мога да кажа, че по отношение на радиониката всички бащи родоначалници на радиониката, като Дейвид Тансли, доктор Брус Копън, Рут Браун, всички те са ползвали теоретичната обосновка за езотеричното познаване на човека и езотеричното познаване на връзката човек-космос и какво всъщност е човек. Така че ние трябва да разглеждаме човека като една много сложна и комплексна структура, която не се състои само от физическо тяло, но ние съответно имаме а, и финна анатомия, ние сме мултиизмерни същности, имаме дух, душа и тяло, които са също на мултиизмерни и твърде комплексни. Дори не може да се каже, че човек е само дух, душа и тяло, практически това, което на нас до сега ни е обяснявано и това, което и религиозните доктрини не се задълбочават съответно да дадат пълна структура на това какво представлява човек. Ние сме много сложни същества, ние сме уникални същества, имаме уникални способности, огромна сила да влияем върху материята, огромен потенциал да променяме както състоянието на нашето собствено тяло, така и целият свят около нас, цялата материя. Защото сме подобие на нашия Създател. Тоест нямаме лимити и ограничения. Сега, основните теми, които ще разгледаме днес,
Значимостта и важността на темата и основните принципи на квантовото лечение. Защо е важна? Всички знаете, че преживяхме така едни 2-3 години огромно предизвикателство за цялата човешка цивилизация. Бяхме затворени, сблъскахме се с вирус, който беше така доста добре обработен и продължава да си функционира, но не и само за това. Важна е темата, защото се променят като цяло парадигмите по отношение на здравето. Какво е здраве, какво е здравия човек, какво е здраво общество. Тоест, предстоят едни огромни трансформации. Мога да кажа, че от космоса ни помагат, спускайки определени модели и нови енергии, с които ние трябва да се справим, нови предизвикателства. Самата Земя се променя, ние се променяме, еволюираме съвсем така, доста бързо. А, един момент, само да допусна други хора. Добре. Така че темата и квантовото лечение са изключително в момента актуални с оглед на новите промени, които се извършват в цялото ни общество. Виждаме как различни здравни системи малко по малко, стъпка по стъпка, така започват да неглижират а, темата за здравето, а пък в други общества, напротив, започват да се търсят все повече алтернативни методи, да се поощрят хората да се връщат към природни и натурални методи за лечение, да се поощрява алтернативната медицина. И това е защото е осъзната и вече дори науката има доказателства колко са важни менталното състояние, емоционалното състояние, нашите модели психични, които следваме съответно за здравето на тялото, както и за здравето на обществото. Например, в традиционната медицина вече се говори, да кажем, за проблеми с кожата, свързани с алергии, свързани с остри реакции, свързани с съответно нетипични реакции на кожата. Дори има нова дисциплина психонерно дерматология, т.е. вече е направена и наистина има преки доказателства за пряката връзка между ментално-емоционалното състояние на човека и съответно състоянието на неговия най-голям орган. Кожата е най-големия ни орган и това е всъщност нашата пряка връзка с реалния свят. Когато кожата има проблеми, съответно те отразяват вътрешното състояние. Съответно, ще говоря малко за квантова физика и малко наука. Ще обясня какво е радионика и как работи. Бързи история ще дам за развитието на радиониката. Всеки, който има желание и допълнително иска да научи нещо, може да провери в Google, мога да прати допълнително източници, ако ми пишете, и да дам повече информация, също мои статии да споделя и така нататък. Ще дам накратко, защото няма как да се впусна в толкова големи детайли, къде може да се ползва. На практика навсякъде може да се ползва, във всички сфери на живота. Ще представя системата Quantum Care, която аз ползвам. Това е 21 век технология, най-доброто в момента, в което е в сферата на радиониката. Разбира се, има и много други лаборатории, и други оборудвания, също много добри. Даже наскоро имам ученичка и клиентка, която, например, ползва, да кажем, на Беркана лаборатории оборудване, което също е много добро и може да се ползва и да бъде полезно. Така че в специално курс, който предстои да направя по радионика, няма да задълбочавам единствено само с работа с оборудване на лаборатории Копен. Напротив, ще дам всякакви алтернативи и възможности, така че всеки да намери негови инструмент, ако реши да започне. Принципите са едни и същи, няма значение какви инструменти се ползват. Не е задължително, непременно да започвате от нали, съответно най-така скъпо оборудване и най-висок клас оборудване. Може да започнете с малко по-нисък клас оборудване. То също е ефикасно и също е ефективно. Ще дам информация и така ще споделя малко повече за връзката емоционално и ментално здраве и физическо състояние. Защо? И всъщност ще дам информация повече какво е човек и как става тази връзка.
Съм много щастлива да споделя за това, че миналата година учредих фундация Radiant Healing Foundation, като основната мисия на фундацията е да всъщност да работим за полза на хората и тяхното ментално здраве. Като главния проект в момента на фундацията, това е третиране на деца с аутизъм и затруднения в обучението. И се надявам наистина да можем да помогнем на много семейства, на много деца. Това не са болни деца. Това са деца с особености, на които ние трябва да помогнем, те да могат да ползват тези особености съвсем нормално и адекватно да функционират в ежедневието си, в нормалния свят, без да отнемаме тези специални и специфични качества, които те имат, защото много от тези деца имат уникални качества. Те всъщност може да се каже дори, че така съзнанието им е доста разширено. Ще дам информация за предстоящия курс по радионика и съответно обещах, разбира се, и ще има подаръци, бонуси, промо за всички участници в семинара. И можете да ползвате отстъпки в момента на 50%, както за курса по радионика, така и за курса по медицинска радиестезия, който е задължителен, за да бъдете включени в курса по радионика, за да избегнем отново преповтаряне на информация. Не искам никой да започва да се ангажира с третиране на хора, без да познава същностите на това, което работим. Не трябва да се отнасяме изключително отговорно, следваме професионален етичен кодекс. Аз съм завършила курс специално за радионика в Британската асоциация по радионика, също при Open Labs, и мога да ви кажа, че държа моите последователи, моите ученици да следват принципите така както аз съм обучавана да следват и те тези принципи. Има значение. Всяко нещо има значение. И след това ще остава съответно да има време за въпроси. Предполагам, че ще имате. Сега, какво е човек? Тук мислих да споделя една част от презентация в моя курс по медицинска радиестезия, но всъщност няма да го направя, за да не забавям времето. Ще разкажа набързо, без да пускам нали, друг слайд и друга презентация. Накратко, ние сме комплексни същности. Освен физическо тяло, имаме много сложна духовна структура. Така популярно и хората си знаят. Нали? Ми имаме 5 финни тела, 7 чакри, знаят си основните чакри, навсякъде се говори за балансиране на чакри и така нататък, но всъщност дори финната ни анатомия е толкова сложна, колкото е сложна и физическата ни анатомия. Като отделно сме свързани и с космоса. Значи, всеки един енергиен център на човека е свързан с съответен, да кажем, планетарно тяло от Слънчевата система. Всеки енергиен център на човека е свързан с определен цвят. А какво е цвета? Това е определена призма на светлината и мога да ви кажа, че всъщност всичко е светлина. Целият ни свят е светлина в различна форма. Може да бъде по-сгъстена и в по-материална форма. Съответно, може да бъде във вид на звук, може да бъде във вид на образи, може да бъде във вид на цветове. Така че всъщност това, което ние прилагаме, както и във вид на честоти. Защото светът е ментален, светът е свят на вибрации. Вселената е в вечно движение, в непрекъснат така, апгрейд или непрекъснато подобряване, непрекъсната промяна, непрекъснато развитие. Всъщност, единственият момент, в който ние можем да усетим наистина, че светът е спрял, това е когато ние сме в дълбока връзка с себе си, с душата си, с източника, с нашата мисия, с принципа на живота, с така автентичната, витална, жизнена енергия и сила. Да, тогава ние можем, дори за части от секундата или минути, в състояние на дълбока медитация, в състояние на дълбока свързаност, в състояние на дълбока молитвеност също може да бъде. Ние можем да бъдем в пълна връзка с себе си и тогава всичко спира. Просто защото
Времето тече линейно само на ниво 3D измерна структура. Извън тази времева структура, в която ние живеем в материалния ни свят, времето не тече линейно. Всичко се случва всъщност едновременно на мулти нива. Мога да ви кажа, че човек функционира на 12 енергийни нива за момента, тъй като ние продължаваме да се развиваме и нашата еволюция не е приключила. Напротив, сега ни предстои еволюционен скок. Първият ласък беше даден. Но човек е огледало на космоса. Ако приложим принципите на херметизма и езотеричното познание, каквото горе, това и долу, каквото вън, това и вътре. Тоест, каквото е в ума на човека, каквото е в неговите емоции, каквото е в неговата душа, това е в неговия живот, това е в неговото тяло, това е в неговото здраве. Какво е здравето? Здравето е баланс. Баланс. Ние сме комплексна структура от толкова различни енергии. Идваме с една раничка, качена на гърба ни, когато се раждаме тук, с нашите нумерологични характеристики, астрологични характеристики, с нашата опитност от минали прераждания, с нашата опитност, която душата е избрала в настоящото прераждане, с нашата опитност от нашите праотци и нашата родова карма и връзката ни с рода, с държавата, с планетата. Тоест, ние не идваме като черна дъска и да започваме от начало. Всичко това, цялата тази информация е вътре в нас. И ние много лесно можем да я прилагаме и да я ползваме. Какво е болестта? This is. Разделила съм тук. И болестта е, когато връзката е с душата, връзката с мисията в този свят, връзката с това, което трябва да изпълним като човешко същество в това проявление е нарушена. Мога да ви кажа, че това е първия признак за болест. Disease, когато правим нещата, прекъсваме връзката с easy, с лесно, прекъсваме връзката с това, което е толкова лесно всъщност да бъдем човешки същества, а всичко, което правим често в живота си, е ние да отклоняваме и да се отклоняваме от мисията и от пътя, който е избрал душата, предначертал душата, това, което е заложено като мисия, като развитие. И всъщност здравето е да възстановим баланса и да елиминираме дисбаланса. Дори можем да говорим, че и в радиониката много често тази терминология, която използваме и често това, което коментираме с колеги, аз помагам в много международни групи, мога да кажа, че имам дори и международен екип от колеги. Ние дори не говорим за болест, лечение, ние говорим за баланс и дисбаланс. През цялото време говорим за баланс и дисбаланс. Баланс на енергиите, защото за един човек това, което е добро за него, е определен вид енергия, определен вид дори духовни занимания могат да бъдат полезни, за друг човек могат да го доведат до лудост, до паник атаки. Нали, всичко, което в момента е толкова модерно и всичко се рекламира и всеки безкритично се хвърля в всякакви опити да развива духовната си природа, но не го прави балансирано, не го прави дори с критичност и с научен подход. Много често уязвим за досег и достъп не до там добронамерени енергии, не до там добронамерени или подходящи за него, съответно, принципи. Защото както човека е една енергийна структура, която е огледало на космоса, мога да ви кажа, че всяко нещо, всяка научна доктрина, всяка научна дисциплина, всяка религия, всичко това също има огледален духовен образ. Тоест, оттатък има една духовна структура, която, когато човек влезе в досег с тази материя и с тази информация, той се свързва с нея. Много често може да стане донор с енергията си и енергията му да не отива по най-добрия подходящ начин. Затова аз много често съветвам моите ученици: не бързайте да следвате гуру. Всичко, което ни е нужно, е дадено. Бъдете много критични. Това беше първото нещо, което, когато започнах да уча в университета на Уелс, Тринити Сейнт Дейвид, когато започнах да уча културна астрономия и астрология, при доктор Николас Кемпиан, доктор Бернадет Брейди, въобще
така имена тук в западната астрология в Великобритания и това, което те направиха всъщност, да върнат отново астрологията като официална научна дисциплина в университетите, както е било някога. Това беше първото, което те ни казаха. Не ни гледайте колко титли, колко професорски титли имаме или колко е дълга автобиографията ни или когато четете някой автор. Бъдете критични към всяка нова информация, към всяка нова теория, към всичко, което се сблъска. Аз за това съветвам моите ученици. Бъдете критични, а, може една практика да е подходяща за вас, друга да не е. И отнасяйте се винаги с дух на изследовател и човек, който иска да научи повече и може да намери повече. И всъщност така протича и въобще развитието. Но възстановяване на баланса, това е целта. Това е целта. А балансът се възстановява, когато възстановим връзката с душата си и осъществим и възстановим връзката с космоса, защото божествените принципи и тази частица, която ние имаме вродена и е част, и тя е неразрушима. Има структури на душата, които те се разпадат след определен брой инкарнации, прераждания, но както Аристотел, ако четете трудовете му, и Платон, развиват и всъщност достигат до същността, както и християнските апологети, че има една неразрушима връзка, една неразрушима частица в човешката душа. И когато човек се свърже отново с човешката си, духовната си същност, мога да ви кажа, че здравето настъпва, може дори мигновенно да бъде. Мигновенно. Пример. Дори от ежедневието. Млад човек, който родителите са потомствени адвокати. И те искат съответно и сина да бъде такъв. Обаче неговия избор на неговата душа и избора на неговия житейски път е той да се занимава с изкуство. Но какво често се случва? Амбициозни родители влагат много в децата си, изискват много, големи очаквания имат, притискат, манипулират дори и в крайна сметка постигат своето. Това дете започва да учи, става млад човек, започва да работи, а той не е добре. С него се случват неща, които започват да притесняват неговото семейство. И в един момент, след години, се стига до сривове или чести бърнаут, прегаряне или депресия, или въобще много късно да кажем, на 50 години човек решава изведнъж да промени целия си кариерен път. Защо се случва това? Защото той вече е готов и е осъзнал, че иска да прави неща, които наистина чувства и желая. Дори осъзнаването на един проблем, мога да ви кажа, че е половината от решение на съответната причина за проява на симптоми и заболяване. Не винаги проява на симптоми означават заболяване. Другото, което искам да ви кажа от практиката ми с радионика от 2020 година, че първо заболяванията възникват на ниво финна структура, ментално, емоционално тяло и след това се спускат към физическото тяло. Освен когато не говорим, нали, за някакво увреждане чисто физически на тъкани и на органи в физическото тяло. Но обикновено заболяванията започват и те дори могат да се видят с нашата диагностика, могат да се видят дори потенциално в развитие, съответно заболявания, които могат да се проявят или още да не са се проявили с симптоми. Също така, тук набързо мисля, че дори няма нужда да повтарям, но това са много принципи на херметизма, защо са важни и всеки, който се занимава всъщност с холистично лечение, холистични практики, било хомеопатия, било рейки, звукова терапия, кристалотерапия, слънчева терапия, терапия с думи, с изкуство, с всякакви методи, алтернативна медицина и различни от конвенционалната медицина, всички те прилагат принципа на херметизма и на езотериката. За нас може да се каже, че ние смятаме, че това е един принцип, започнал с Хермес, да,
и развит след това много по-късно от езотериците, но мога да ви кажа, че древните са познавали прекрасно принципите на езотериката и са ги наричали по друг начин. Аз имам един проект, който писах, едно изследване за, например, за индианците Хопи в Северна Америка, за техните практики на лечение. И трябва да ви кажа, че техните практики на лечение са радионика, без устройства. Думи, т.е. всяка дума, всяка мисъл е определена енергия, светлина и образи. Те са правили картини от пясък и съответно, когато човек е имал, някой от племето е имал заболявания, те са рисували конкретни картини от пясък с конкретни определени цветове за всяка картина, карали са го да повтаря определени мантри и да пее и да бъде малко в изолация, т.е. да не допускат тази енергия на болестта да навлиза в цялата общност. Това, между другото, също е валидно и за богомилите. Богомилите също са отдалечавали за известно време хора, които са страдали, особено от някакви душевни дискомфорти. Така че можете, по-късно ще изпратя презентацията, можете отново да си прочетете, няма нужда да и повтарям, а и мисля и вярвам, че всъщност повечето от вас са така наистина запознати с принципите на херметизма, на езотериката, но защо съм ви включила тук? Защото всъщност радионикът и квантовото лечение, те са базирани на тези принципи. Това, което ние практикуваме, е базирано на принципите на квантовото лечение и езотериката. И затова е задължително да се познават. Защото тогава много лесно ще намирате причините за заболяването. Защото традиционната медицина в повечето случаи лекува и третира резултатите. Лекува и третира симптоми. Но рядко се задълбочава да търси причини. Вижда, тялото страда, някаква болка се проявява, дават едни лекарства, симптома изчезва или се премества на друго място, в друг орган, или се измества във времето, но всъщност човек продължава да е в форма на dis-ease. Т.е. той продължава да е откъснат от пътя и това, което трябва да осъществи, и в него болестта продължава да стои. Т.е. докато не се изкорени, не се промени и той да не осъзнае и да се промени и да се премахне причината, в латентно състояние болестта ще продължава да съществува. Трябва да ви кажа, че много са малко случаите, но от практиката ми има случаи, които има хора, които не искат да бъдат излекувани. Можем да им помогнем дори и на такива хора. Тоест може да се приложи, да си изпратят честоти, да се направят протоколи, в този човек да се събудят силите за живот, желанието за живот, да започне да вижда, но красивото, да започне да се връща към импулса си за живот. Да, можем, но ако този човек след това не поеме по пътя и да е устойчив, много често, за щастие в моята практика, аз нямам много такива случаи, но имам два-три случая, в които просто осъзнах, че тези хора дори и търсят начин да ускорят болестта и да приключат. Има обяснение за това, не само заради понякога предизвикателства на съответни заболявания, висок стрес, висока болка, страдание. И друго, много често, така и дори с мои колеги дискутираме, ако това е избора на душата, да премине през тази опитност. Или ако има, много често има, примерно, кармични наслагвания. Но искам да ви кажа, че в новото време и в един вид ние преживяхме един ресет. Тоест, много от кармичните тежести бяха елиминирани. И аз наистина дълбоко вярвам, а и така, защото винаги съм... За мен да обожава живота е просто... не е задължително, но просто е... Това е състоянието, в което трябва да пребивава всеки човек, да благотвори живота и да обожава живота. И всячески да се стреми да го запазва. Но аз наистина дълбоко вярвам и често казвам на колеги, не можем да оставим никой, дори той да е в такова състояние и да иска. Ние трябва да опитваме до последно. И
да се надяваме, да изпращаме нашата енергия, да изпращаме честотите на радиониката и на оборудването с цялото ни най-искрено дълбоко намерение, дори на по-късен етап тези хора да не се отказват и да искат да се преборят. Защото ако не е твърде късно, например при някои заболявания като рак, когато стане твърде късно, наистина е много късно и трудно да се помогне, но ако не е твърде късно, мога да ви кажа, че дори заболявания като рак могат да бъдат третирани, могат да бъдат лекувани и процесът може да бъде спрян и да бъде обърнат. И това дори не е само от моята практика. Например, ако четете книгите на Дипак Чопра, той има точно такива случаи, макар и да не ползва радионика, но ползва радионика в друг вид. Така че оставям принципите на езотериката и херметизма да разсъждавате и по-късно може да се върнете и съответно да ам, се запознаете и с допълнително по-дълбока информация. Сега, малко квантова физика. Айнщайн. Айнщайн, това, което ни остава и с това, което е популярен, най-вече, нали, освен с гениалността си, теория на относителността. Но трябва да ви кажа, че в края на живота си Айнщайн започва да преразглежда абсолютизма на теория на относителността, защото за момента в физиката и в квантовата физика се счита, че теория на относителността е един таван, който ние сме достигнали, един предел, който поне така се считаше, вече не. Но в края на живота си, когато той преразглежда собствената си теория на относителността, и тя е валидна, но тя е валидна за големи обекти, се оказва, че тя всъщност не е приложима и не работи по същия начин, когато говорим за малките частици и квантовата физика. И самият той, и това е много популярно, ако го потърсите в Google, той говори за а, spooky action at distance. Тоест, връзка, която е мигновенна, която се осъществява, дори мога да ви кажа, че е по-бързо от скоростта на светлината, на квантово ниво. И този термин, те сега в момента го използват, и радиониката, всъщност и квантовото лечение могат да бъдат обяснени научно изцяло базирани на квантовата физика. И специално има теория за квантовата свързаност. Всъщност, ако се задълбочим в тази теория, всъщност ще открием един езотеричен принцип, че това е свързаността между Вселена човек, между всичко в този свят. Дори ако трябва да се задълбочим за съществуването на едно единно поле, в което всичко е свързано, можем да го, нали, някои го наричат етер, или тъмна материя. Тъмната материя обаче е различна, но сега няма да се спирам на това. Но всъщност наистина всичко е свързано и всичко може да комуникира без никакви препятствия от гледна точка на време-пространството. По същия начин, по подобен начин, всъщност, например, комуникират близнаците или хора, които са много близки духовно свързани. Или, например, майка с децата си. И вие сте го изпитвали. Вие винаги знаете, когато нещо не е наред с някой ваш близък. Вие го усещате. Или когато имате нужда да чуете някой, или когато си мислите за някой и след това той ви се обажда. Всъщност всичко това е spooky action artist. Тоест мига, в който вие си помислите за един човек, вие вече ментално на енергийно ниво сте осъществили връзка с него. И какво правят физиците? А, теорията за квантовата свързаност, Макс Планк, и всъщност се установява, че на квантово ниво, на микрониво, теория на относителността не е валидна. И всъщност частиците не реагират по начина, по който би трябвало да реагират, ако се прилага теория на относителността. Тоест тук вече ние имаме различен вид теория, която се развива. И в момента това е всъщност най-големият катализатор за развиване на науката. Това е квантовата физика. Смея да го кажа
Това е най-големия катализатор. Ако вие имате представа само за последните 20 години от целия поток информация, например, който е получен и от телескопите, които съответно са изпратени, Хъбъл и други, както и от изследвания в квантовата физика, в момента част от тези данни те просто не могат да бъдат отработени, няма достатъчно хора и сега се надяваме наистина и така научната общност се надява, че, например, изкуственият интелект ще помогне да се отработят този огромен обем информация, която може да промени из основи човешкия живот. И съответно и здравето, и как ние функционираме като здраво общество и като здрави хора. Защото, например, няма да се ползват донори на хора, защото ще има информация какво представлява органа и на енергийно ниво, каква е връзката на тялото и органите на един човек и защо не е хубаво да се присаждат на друг, а просто ще бъдат отглеждани. Или лечението няма да се осъществява по традиционния начин. Значи мога да кажа, че квантовата медицина и енергийната медицина, радиониката, това ще бъде, това е медицината на бъдещето. И между другото, много лаборатории и болници започнаха да взимат подобна техника. И има и по-големи уреди, по-големи апаратури, които се ползват, лекари, които започват да ползват, защото все повече се обръщат към всъщност изконния начин за постигане на баланс и премахване на dis-ease, т.е. премахване на елиминиране на тази откъснатост и постигане на баланс в здравето. И мога така да кажа с едно огромно удоволствие, че за разлика от някои държави, например, в Великобритания NHS, здравната каса, въобще така здравната система, NHS толерира алтернативни методи, както хомеопатия, така и рейки, така и радионика, включително аз съм правила запитване, например, за регистрация на мои собствени продукти хомеопатични, които могат да се правят с система Quantum Care. Метод е абсолютно познат и одобрен, тъй като се прави много сериозно и прецизно проучване преди да разрешат някой да регистрира хомеопатия да продава свободно, понеже защото сега нали, можем да правим индивидуална хомеопатия и това не е нужно да има регистрация. Но това е бъдещето. Така, част от заболяванията, част от симптомите наистина ще бъдат третирани и лекувани по този начин. Специално това, което наистина може да се каже, че е безспорно доказателство за това, Spooky Action at Distance, това, което направи една китайска лаборатория през 2017 година. Те всъщност телепортираха информация неутрино, като единия е в високо качен на сателит, съответно информация, която е предавана от лаборатория на Земята, 10 000 пъти по-бързо от скоростта на светлината, тази информация достига до другата частица. 10 000 пъти по-бързо от скоростта на светлината. Тоест, ние говорим тук за мигновен ефект. Защото много често хората питат как става, как всъщност се третира човек. Как така? Има ли значение, че аз съм в Америка? Има ли значение, че аз съм в Италия? Не, няма значение дори човека да е на Луната. Тъй като spooky action at distance, т.е. това мигновено действие, този мигновен ефект не се случва според закона за теория на относителността и в нашата стандартна триизмерна структура, а се случва на ниво квантово. И няма да е нещо ново да кажа, че примерно много радиестезисти, те го обясняват принципа, могат да бъдат тествани, така може да се структурира вода, могат да се структурират, така се структурира хомеопатията, например, дори понякога без да е нужно да се слагат тинктури, може информационни, колкото по-високо потенциране, например, защо споменавам хомеопатия? Защото хомеопатията и радиониката са много близки като принципи. И колкото по-високо, например, потенцираме един хомеопатичен продукт, един хомеопатичен лек, толкова по-малко е всъщност реалното пребиваване
на частица от съответната субстанция. Дори може накрая да няма нищо, да е нулева, ако се гледа под микроскоп. Ще ви разкажа едно интересно нещо, което се случи на една конференция преди 2 години в Гластънбъри. Аз бях с моето оборудване и представях Quantum Care на лаборатория Копман. Имах колеги, които бяха с подобна техника, с по-малък капацитет, но всъщност те правеха, така да се каже, момент на снимка на кръвна проба, защото това, което ние ползваме в радиониката, обикновено е носител на ДНК, кръв, коса, ногти, урина, но може също и снимка. Значи няма никакво значение. Снимката върши същата работа и сте чували за Кирляновата фотография, как всъщност можем да снемем енергийното поле на човека с Кирлянова фотография. По подобен начин ние един вид прихващаме и можем да диагностицираме полето на човека и да имаме връзка с него, след това да му изпращаме лечебни честоти. Но това, което се случи на тази конференция, имаше точно хора, които много така бяха прекалили с ваксини и тъй като аз бях направила един протокол за елиминиране, както и с помощта на мои колеги, разбира се, от лабораторията, които ми предоставиха пълна информация за чистоти на всички щамове на COVID. Не съм тествала на моята апаратура, иначе могат да бъдат замерени. А, но колегата ми взе всъщност кръвна проба, за да види моментното енергийно състояние на един човек с ваксини, като през това време аз го включих на третиране с системата, тъй като системата може да се ползва и локално, не само дистанционно. И интересното за моя колега беше, той беше просто шокиран, че кръвната проба, която беше още на микроскопа му, след около 20-30 минути третиране се промени. Тоест се подобри и той каза, ела да видиш нещо. Аз съм в шок и аз казвам, не, аз не съм изненадана, че ти ще видиш този резултат, защото това е мигновено действие. Тоест все още живата клетка все още е свързана с цялото и все още може да отразява съответно промените в цялото. И когато аз третирах човека, след това просто неговата енергийна структура на кръвната проба, която мой колега засне за момента с микроскоп и с неговия софтуер и апаратура, и след това се промениха. Тоест, това е отново, може да се ползва като доказателство и в много лаборатории се прави, предстои ние също да правим, нали, такива подобни проучвания. Но сте чували, например, за доктор Емото. Той прави анализи на водата, структури на водата и може, със сигурност сте срещали толкова много информация. Ако не сте незапознати, запознайте се. Той, например, изследва структура на вода, как думите влияят, как емоциите влияят и се структурира водата и се променя на клетъчно ниво. А всъщност ние сме 73% вода. Тоест, spooky action at distance, това мигновенно действие се случва на квантово ниво и човек може да бъде третиран и лекуван без значение къде се намира. Без значение от разстояние. И това може да бъде направено с радиониката и с нашата система. Ако ви е интересно, прочетете повече, специално за този експеримент, но така в академичните среди това е наистина обръщане на цялата парадигма, която беше оставена от Айнщайн и се считаше за връх, нали, в физиката. Теория на относителността работи, но тя е валидна наистина за големите обекти. Това, с което ние работим, е теория за квантовата свързаност и квантовата физика на квантово ниво. Така, радиониката и квантовото лечение, вече говорих, че това е здравето и възможност да се поддържа здравето и баланса, и това ще бъде един от методите в новата епоха. Не мога да кажа, че подходът е съвсем нов. Да, революционен е подхода за това, че Копен Labs специално и доктор Брус Копен наистина въведоха принципите на квантовото лечение в радиониката, преди още китайската лаборатория и съответно да се направи, нали, това изследване. За това мога да кажа, че специално метода на Copen Labs е революционен. Няма значение, че метод е познат от 20 век.
И той съчетава предимствата както на квантовата физика, енергийната медицина, но и древните лечебни традиции, езотеричната психология. Защото това, което правят, например, учени като доктор Дейвид Танзли и доктор Брус Копен, ам, те взимат принципи от аюрведическата медицина и от източната медицина и от източното разбиране за човека като холистично същество, холистична същност. Т.е. лечението трябва да протича на ниво цялото, а не да се третират резултати и симптоми определен орган и определени системи. И че всяка клетка е наясно, когато в тялото ви нещо не е наред. Може да ви боли стомаха, но уверявам ви, че всяка ваша клетка, не само мозъка ви, всяка ваша клетка разбира, че в тялото се случва нещо и на тялото не му е добре, и че протича някакъв болестотворен процес. И симптомите могат да бъдат проявени по различен начин. Алберт Айнщайн, да се върна към това, което той постига в края на живота си като прозрение, е, че всъщност квантовата физика, квантовата механика трябва да позволят на два обекта незабавно да влияят на поведението на другия на огромни разстояния. Това той го е допуснал, като ако е имал още време на тази земя, е щял да доразвие след това теория на относителността и да направи съответно и една теория за квантовата свързаност. Други учени след това го правят. Но той е отворил е вратата, отворил е, дал е достъп и го е допускал самия той. И това е защото ако сте запознати с работата на Никола Тесла, например, значи, той също говори за скаларна медицина, той също е установил и всъщност това, което ние имаме благодарение, да кажем, да ползваме Wi-Fi, благодарение на работата на Никола Тесла, ами това е още едно доказателство за мигновено действие. За него в някой друг семинар ще говоря много, защото може да се каже, че Тесла още и неговата работа още дори не са, извинете, връщам се, още дори не е анализирано напълно какви допълнителни ползи можем да имаме в обществото благодарение на работата на Тесла. Част от неговите трудове все още не са дадени така напълно, те все още са съкратени и не са напълно в достъп до научната общност. Какво правим, когато изпращаме лечебна енергия на един човек, без значение дали това ще бъде с молитва, с рейки, с радионика, с числа на грабовой, с слушане на някакви, да кажем, специални звуци, базирани от честоти, с изпращане, да кажем, на електромагнитна енергия, както с даперите и така нататък. Всъщност трябва да ви кажа, че ние не лекуваме никой. Да, ние даваме необходимата чистота и даваме необходимата енергия, когато човек има дефицит, има недостиг и той има нужда от помощ. Но всичко, което всеки един от тези методи прави, е да подпомага способността за самолечение, защото тялото и човешкото същество има тази способност, тя е вродена за самолечение, самобалансиране. Ако познава себе си, ако познава какво представлява, ако знае, че е сложена комплексна структура, ако следва принципите от херметизма, да слуша себе си, да следва ритъм. Не може. В обществото има насъдена грешна представа, че здравия човек е свръхактивният човек. Тоест той винаги трябва да бъде свръхактивен. И в мига, в който почувства нужда от покой, от умор, нещо не ми е наред. Нещо не ми, моята енергия не е същата. Просто защото не. Това е защото не следва естествения принцип за ритъма. Винаги след една определена активност ни трябва да имаме пасивност. Винаги след свръхнатоварване и стрес ни трябва да имаме забавление, почивка, покой и дистрес. И за това всъщност ние не сме лечителите. Ние сме само и така винаги аз за себе си казвам, когато ме питат, ти как, нали, лекуваш с радионика? Аз съм само оператор. Да, моята работа е да разбера причините, да анализирам, да диагностицирам, да направя консултация, да изпратя информация, да избера правилния протокол, да избера правилния режим, да съм в така яснота какво се случва с човека.
Но всъщност лечението е самолечение. Не трябва да имаме претенции, че ние сме тези, които всъщност излекуваме човек. Дори лечители, които изпращат енергия с лична енергия и лекуват, те също пак ползват един универсален източник на енергия и не работят с тяхната лична енергия, защото ако те трябва да раздават непрекъснато тяхната лична енергия, мога да ви уверя, че те ще бъдат по-болни от всички останали. Искам един ден и ще направя един семинар специално за тъй като имам клиенти, които са, например, лечители, рейки или други, и те в един момент ми казват, аз чувствам как имам аз самия дефицит на енергия и с мен нещо не е наред, или аз след сесия съм много изтощен и след това нямам желание да работя и така нататък. Всъщност, всеки един, когато започва да се занимава и да работи с финни полета, дори един астролог, дори един таролог, когато влиза да чете, да гледа и да получава информация, дори някой, който е примерно с способности за психична връзка и анализ, всеки един трябва да влиза с подходящата нагласа и защита в подходящото време, защото досека с съответните полета има винаги реакция. И в тази връзка за лечението за един човек започва дори когато, без значение дали той е скептик или не, няма никакво значение. В мига, в който се насочи неговото внимание към един проблем, от една диагностика, например, там дори започва първата стъпка на лечението и самолечението. Дори той да отрича, дори да не може да осъзнае, дори да му е нужно време. На някои хора им е нужно време или не искат да признаят пред други хора, пред себе си биха го признали, но самото внимание, когато вече е насочено, енергията отива там. Там, където е вниманието, там е енергията. Там, където е енергията, там е работата. На тялото, на ума, на душата, на сърцето. Тоест, дори в мига, в който на един човек му се каже, ами знаеш ли, всъщност ти имаш проблем с високо кръвно налягане, с безсъние, нали, по това, което той описва по консултантската форма, която попълва като а, пациент. Споделяш за суицидни мисли, виждат се емоциите, но то е само защото ти ненавиждаш, например, работата си. Готов ли си да смениш работата си? Или готов ли си да смениш нагласата към работата си? Тоест, работата на оператора и холистичен терапевт не е само да анализира, диагностицира, да направим протокола и след това да изпратим честоти. Да, това е основната работа. Но често и всъщност терапията започва, когато вниманието на един човек е насочено правилно там, където има проблеми, където той трябва да решава неща, където трябва да решава задачи. Или, например, хора, които седят на сила в брака си. Ами как очаквате те да бъдат здрави? Но те ще развият един куп заболявания. Било токсични отношения, стоят заради някакви концепции за идеал, деца или свръхамбициозни родители. Отново се връщам, защото това е като бич в момента, специално младите хора, които третирам, имам като клиенти и зависими. Аз мога да кажа, че малкото случаи, които съм имала на наркозависими, алкохолзависими и хазартно зависими, защото те са пряко свързани, всички спряха. Всички до един спряха с зависимостите. Бавно, стъпка по стъпка, месеци третиране, работа с родителите, защото често третирането започва без знанието на зависимия и това се допуска според етичния кодекс, когато човек не може сам съзнателно да вземе най-добро решение за себе си, тогава родителите могат като настойници да вземат решение. Но свръхамбициозните родители, нашето общество издига в култ някакви свръхуспешни, гениални деца, които просто споделят родителите в социалните мрежи, а не виждат, че това дете, те го разрушават. Миналата седмица имах среща с моя клиентка, която е една от първите ми клиентки още от 2020 година. Младо момиче, което когато аз я поех, тя беше с листа 4. На 20 години цикъл и беше спряла заради напредваща булимия до анорексия, опит за самоубийство, агресия, кражби, от пълно отличничка
едва да завърши и само защото с хранително разстройство, депресия съответно, и само защото беше претоварена и пренатоварена с свръхамбициозни амбиции и очаквания от страна на родителите. Така че на квантово ниво лечението започва с насочване на вниманието на човека, който се нуждае от нашата помощ. И тогава започва истинския процес на изцеление. Да, дори да е скептик, дори след това да се върне към определени модели, един човек, който вече има яснота, той малко по малко ще се научи и ще препрограмираме мозъка му така, че да избягва вредни и токсични модели, които го разболяват и правят това състояние на disease, откъснато всъщност от неговия баланс и неговото здраве. Навлизам в теорията на радиониката и какво означава като метод. Има няколко така дадени дефиниции на радиониката от Британската асоциация по радионика. Радиониката е метод за изпращане на точно определена лечебна енергия към хора, животни, растения, места. Независимо те къде се намират по света, използваме лечение от разстояние чрез бродкастинг, така наречения бродкастинг, излъчване, като се правят протоколи и след това, когато споделя всъщност софтуера, мога да покажа какви протоколи. Радиониката е форма на енергийна медицина, ползва се специфично оборудване, като искам да ви кажа, че има и планове, всеки може да си направи и само оборудване. Ако някой има желание и интерес, аз поделям такава информация и ако някой иска да експериментира, това е повече от добре дошло. Ако иска някой да влезе, дори и без да започне да практикува, но има интерес да общува с хора в общността, може да ми пише допълнително, за да дам достъп до групите по радионика, които са международни. Както вече споменах, целта е балансиране на енергиите, балансиране на менталното състояние, балансиране на цялото същество на човека. Използват се специфични радиони честоти. Много често хората питат това биорезонанс ли е. Значи, да, може да кажем, че е биорезонанс, но това не е електромагнитен биорезонанс. Това не е руската апаратура, която обикновено в България специално, а и не само, на други места са популярни уреди или примерно запери на Хулда Кларк или на други съответно учени, които са разработили. Аз съм ползвала запер на Хулда Кларк, между другото, горещо препоръчвам. Във всяко семейство трябва да има, но защо да нямате по-доброто радионик оборудването, което е наистина по-добро, защото биорезонансните уреди и това, което те третират с електромагнитна енергия е съвсем различно. Първо, човек не може да бъде третиран толкова дълго време. Все пак има нали, някакъв страничен ефект, как дори да твърдя, че няма, има. Радиониката няма никакъв страничен ефект. Тя е изцяло неинвазивен метод. Както аз често давам пример на моите ученици, представете си една пълна чаша с вода. Колкото и да доливаме в тази чаша с вода, повече не може да поеме. Това е обема на чашата е изпълнен. Същото е с радиониката. Дори да пусна 5 минути повече в протокола на някой, например. Сложила съм час 45 минути бродкастинг, третиране на 8 часа, да кажем, в продължение на 30 дни. Дори той да няма нужда от 45, а 40 минути, примерно. Тези 5 минути няма да му донесат никакъв негативен ефект, никакъв страничен ефект, няма да му навредят. Тоест, за момента неговото тяло и същество ще поеме толкова, колкото е необходимо. Специално предишните уреди, тъй като аз ползвам наистина последна генерация уред, който има развити софтуер, но предишните уреди и моят уред е изцяло дигитален. Това беше моето предпочитание. Аз се готвя да взема един уред, който не е дигитален, просто във връзка с моите проучвания, не във връзка с третиране. Аз правя специални научни проучвания. Но какво правим? И аз след малко ще споделя всъщност софтуера.
как протича една диагностика, как протича съответно протокола, как се анализират нещата, като няма да навлизам в нали, супер дълбочина. Който е заинтересован, може да се запише за курса по радионика, където вече наистина ще ви подготвя да бъдете практици и да започнете да предлагате съответно квантово лечение с радионика като терапия за хората. История на радиониката. Как започва всичко? Набързо и накратко ще дам информация. Доктор Албърт Абрамс в Америка. Той е първи, който... ако ви прави впечатление, доктори са родоначалниците на радиониката, лекари и инженери. Често те са съчетания между лекари и инженери или лекари, които практикуват, например, като доктор от Браун, натурална медицина. Доктор Албърт Абрамс в Америка създава първа апаратура, след това доктор от Браун, тук съм допуснал грешка, Браун, добре, продължава неговата работа. Специално в Великобритания огромен принос, доктор Брус Копен, който, както казах, е пионер на квантовата енергийна медицина с радионика, и доктор Дейвид Танзли. Доктор Дейвид Танзли създава през 1943 година Британската асоциация по радионика. Т.е. тук имаме една солидна база за развиване на радиониката. В Германия също има така добри практики. И сега вече с оглед на новото време и новите изисквания, много лаборатории вече започнаха да правят малки уреди, все по-популярно става малки уреди, които да се ползват за домашно ползване. Китайски лаборатории също има, които имат не лоши уреди. Така че ние всъщност в момента можем да кажем, че радиониката се развива изключително интензивно. И то е заради развитието на квантовата физика. Те са просто двете свързани. И заради новия поглед в новото време и в новата епоха, започваме да се обръщаме към натурални методи за лечение, натурални практики, естествени практики. Особено сега след COVID, все повече хора ще търсят такива методи. Все повече хора. Виждайки как просто ние взимането на лекарства, и тук сега ще спомена нещо любопитно, между другото. Взимането на една шепа лекарства, за да поддържат кръвното ниско или диабет в норма, не означава, че човек е здрав. То просто е клиент на фармацевтичната индустрия. Така, исках да разкажа, но ще го оставя, няма да има време, да разкажа за един опит, който е правен и то е чрез една американска асоциация, които са били готови да въведат радиониката като съпътстващ метод набързо ще спомена, за лечение на рак. Това е през 60-те години на миналия век. Над 60 човека са третирани с различни стадии на рак. Всички те са излекувани. Всички без изключение започват обратен процес по излекуване. И когато те са били готови да приемат радиониката като официално, заедно с химиотерапия, съпътстващ метод, съответно се намесва човек от фармацевтичната индустрия, връщат резултати и казват не, трябва допълнителни изследвания. Екипа, който се е занимавал, съответно се завежда дело, но решението на съда е, че да, наистина трябва допълнителни изследвания. Значи 60 човека са били лекувани, но на тях им е било нужно допълнителни изследвания. Надявам се това скоро да се промени, за да могат наистина да започнат на квантово ниво да третират рака. Е жестока болест и затова има причини. Те се крият в древната история на нашата цивилизация. Тоест, ние си го имаме унаследено като потенциал. Набързо, това е уреда, с който аз практикувам, Quantum Care, така изглежда. Значи тук има съответно input, output, т.е. тук можем да диагностицираме и да тестваме. Тук съответно, когато кодираме, да кажем, хомеопатия, няма да навлизам в такива подробности. Това е изцяло дигитален уред, работи с софтуер, не е нужно да бъде включен в електрическа мрежа самостоятелно, а с USB се включва директно към лаптоп.
Това е система, която аз също искам да взема специално за мои научни изследвания. Между другото, тя също работи с това, което направиха Copen Labs, е, че вързаха дори част от уредите им, които не са дигитални, ги свързаха с софтуера, така че да може практикуващия да ползва и двата варианта, и двата метода, но да се ползва от бързината на дигиталния анализ. Така че това са различни уреди и апарати, не са всички. Мога да споделя страницата на, съответно, на Copen Labs. Нямам проблем, защото аз съм официален представител и ви препоръчвам, ако искате да купувате и да инвестирате наистина, да ме ползвате като ваш консултант и агент, защото най-вероятно те ще ми възложат след това да ви обуча. А пък и аз мога да ви дам допълнителен бонус и стимул. М, Без по никакъв начин, като нали, цената няма да, промяна в цената няма да се отрази негативно за вас, напротив, мога да ви дам допълнителен бонус, както давам и на моите агенти и представители. Имаме тук едни карти интересни. Те са микрорадионика, могат да се носят като бадж. Аз обикновено кодирам за клиенти до 15 честоти. И е хубаво, че те са като така постоянен носител, т.е. могат да бъдат декодирани, след това да бъдат нулирани и да се заредят с нови честоти. Могат да бъдат използвани за защита на дома или за лични нужди. Точно като бадж слагам ги в такива специални протектори, така че да са удобни за носене. Как работи радиониката? Аз вече казах, че ние използваме всъщност коса, ногти, кръв, урина или дигитална снимка, но мога да ви кажа, че дори един личен подпис на човека е връзка с неговото поле и може да бъде ползвано като свидетел. В радиестезията го наричаме така наречен свидетел. Лично аз предпочитам да работя с снимка в цял ръст и съответно в някои случаи задължително изисквам коса. В някои случаи задължително, когато трябва да се анализира, например, непоносимост към храни, сензитивност, специфични неща. В радионик оборудването и в софтуера, и това, което имаме в Quantum Care, има над 35 000 честоти, като има опция да се апдейтва. Тоест, мога да добавям, и аз го правя в момента, например, направих нещо революционно. От миналата година, т.е. по-миналата година, започнах да слагам честоти на Грабовой. Ако не сте запознати с работата на руски учен Григорий Грабовой, запознайте се. Той един вид прави радионика, но на хартия. И тя работи ефективно. Аз помолих моя колега Скот от лабораторията да тестваме заедно. Те в тяхната лаборатория честотите на Грабовой, аз тук при мен и се оказа, че работят автентични са и не е нужно дори да ги променяме, защото по принцип можем. Но какво имаме ние в оборудването? Всички, аз сега ще го пусна след малко и ще споделя. Софтуера, абсолютно всички органи и системи на човека от А до Я, абсолютно всички заболявания от А до Я, всички хомеопатични формули и абсолютно всички хомеопатични субстанции, включително и такива разработени от Брус Копън, негови комбинации, които са изключително ефективни. Имаме билки, цветя на Бах, кристали, камъни. Много често, когато се прилага кристалотерапия, кристалите могат да бъдат някакви ментета. И тогава какъв е ефекта? А всъщност ние с радионика даваме автентична, чиста честота на кристала. И много често аз комбинирам автентични честоти на Копен, слагам примерно цветове, мога да сложа, да кажем, и хомеопатия, това е електронна хомеопатия се нарича, когато я прилагаме в електронен вариант, т.е. чрез квантовата медицина, или мога да направя, примерно, да програмирам глобули или капки и така нататък. Както споменах, е абсолютно безопасна радиониката, неинвазивен метод. Официално медицината, специално тук в Великобритания, NHS ни признава като допълнителен альтернативен метод, безопасен за хора, животни, растения и терени. Между другото, тук в Великобритания има много сериозни традиции по отношение на третиране на почви и на култури, земеделски култури с радионика, вместо да се наторяват и да се използва изкуствена тор или срещу плевели, просто се ползва радионика с честоти и работи. Много често ние в групата
Някой пише, паднат съм от мравки, кажете някоя честота, какво да сложа, как да направя ли тук, нали, нещо се случва, някакви растения, има растения, които пускат корени много дълбоки, могат да унищожат, примерно, крехкото строителство в определени държави, ние им даваме честоти, с които вместо да сипва отрови, да унищожава други живи същества, да ги убива, просто може да ползва един абсолютно безопасен метод. Предимства. Ами предимствата са безспорни и са много. Мощен инструмент за възстановяване на енергийния баланс и въобще подобряване на благосъстоянието и всичко в живота. От това, което виждам през тези 3 години и половина, че всъщност всички мои клиенти и пациенти, всички подобриха живота си в всякакви различни сфери. И то си им обяснение, защото когато човек постигне този баланс, когато човек възстанови здравето си във вид на баланс със своята същност, тогава той е свободен да отприщи потенциалите си и да се развива и във всякакви други посоки и да реализира всъщност наистина потенциалите си. Изключително полезна е, когато се касае за заболявания, свързани, симптоми свързани на база ментални, емоционални състояния, преживени травми, енергийни блокажи, наличие на някакви зловредни въздействия, могат да бъдат умишлени, могат да бъдат и от самия човек. Нали, много, така, много често казвам, да, на мен не ми върви, ми провери, аз сигурно имам магия, защото такива могат да бъдат правени и всичко е форма на магия, дори една мисловна форма, която човек си повтаря, вече е форма на автосугестия, автомагия. За щастие, над 90% от случаите, когато правя такъв анализ, всъщност няма направена магия от някой друг. Много често се говори, става въпрос и виждам в диагностиката за стари травми, непреодолени състояния, или човек наистина се автосамотира, или има други енергийни намеси, които могат да бъдат от пребиваване на геопатогенни зони. Ако запишете курса по медицинска радиестезия, там много обяснявам за геопатогенните зони и ще можете всъщност сами да се научите да откривате такива зони. Предимството е, че всъщност човек може да бъде третиран без физически ние да ангажираме неговото време, можем да комбинираме различни методи, т.е. автентични честоти от радиониката, с честоти на хомеопатия, с честоти на билки, с честоти на цветове, дори с честоти на псалм. Ако сте запознати, например, по време на пандемии, има Давидови псалми, Соломонови псалми, които са изключително силни и те действат наистина като щит. И, например, Петър Дънов, Бен Садоно, препоръчва по време на пандемии да се ползват и да се четат. И това, което аз направих, когато започна COVID, защото аз третирах безвъзмездно над 180 човека през цялото време на пандемията. Бях позволил хората да ме търсят по всяко време на денонощието, за всякакви случаи, възрастни хора на апарати за дишане в болници, почти хората, лекарите си бяха отказали, близките ми казаха, те са го отписали, но стана сякаш някакво чудо. Ами не чудо, просто си го третирахме с радионика, но аз включително направих псалмите във вид на честоти, защото текстове могат да бъдат направени и след това да се изпраща и в много кризисни ситуации, когато ме търсят за някакви много кризисни моменти, докато дойде бърза помощ или нещо друго, защото ние можем да дадем честота и да отложим евентуално нещо фатално или нещо изключително сериозно, т.е. да дадем малко време, да помогнем в този момент, докато идва съответно адекватна бърза помощ. Но псалмите, всичко може да бъде превърнато в вид на честота и да бъде дадено като лечебен протокол. Така, сега, както казах, ще споделя, преди да споделя софтуера, за да затворя слайда и да включа, съответно всъщност то включен, да споделя софтуера. Тук направих като иконки, приложение, къде може да се ползва, енергиен баланс, елиминиране на някакви блокажи, на травми, може да се ползва от цялото семейство, включително за развиване на духовните сили, ако някой иска и е готов, зависимости,
токсични връзки, тежки зависимости, като хазарт, алкохол и други, сензитивност към не само храни, но всякакви елементи, над 850, дори над 1000 компонента могат да бъдат включени, материали, елементи, всичко, третиране на имоти, откриване на геопатогенни зони или просто изчистване на имоти, където има натрупана енергийна намеса, както споменах за животни и биоземеделие. Отслабване, това е една нова програма, която пуснах. Да, помага и имам специален протокол за това и помага всъщност първо засилване на волята, след това елиминиране на блокажите, които пречат човек да постигне желаната форма. Така че който се интересува, мога да споделя повече допълнително. Структуриране на вода, правене на хомеопатия, зареждане на кристали също, както и даване на лечебни честоти. Така че може да се каже, че това е радиониката е нашия универсален домашен лечител. Универсален. Преди да споделя софтуера, за да затворя слайда, искам да ви запозная с проектите на нашата фундация. И това е всъщност първият проект, който аз искам да стартираме. Това е за третиране на деца с аутизъм, симптоми на аутизъм, защото много често те имат симптоми на аутизъм без да са аутисти, но така здравните системи ги слагат в тази група. Тук, особено в Великобритания, е много актуално, отпускат финансиране, сякаш искат да увеличат броя. Но искам да ви кажа, че диагностицираха също и хора над определена възраст, над 30-40 години, с симптоми на аутизъм и всъщност откриват в техни... За това има причина, няма сега да се спирам, но аз ще се радвам да ни подкрепите и също, ако познавате хора или ако вие самите, защото знам, тук има ученици мои, знам, че те имат дечица с симптоми на аутизъм. Ако познавате близки, третирането ще бъде напълно безплатно, неограничено време, екип от колеги ще се включи, съответно нови мои ученици, които ако решат да се насочат към Quantum Care и решат да се включат, защото искаме само с оборудване на Copen Labs да включим към проекта на фундацията, моля пишете ми, за да дам допълнителна информация. Съответно от другия месец ще започнем първите дечица, които има необходима процедура, която трябва да мине. Всичко трябва да бъде в така строго научна форма, да следваме принципи, които утре да мога да направя публикации с резултати и се надявам наистина да можем да помогнем и да приземим малко част от тяхното възприятие, така че те да функционират безпроблемно и напълно самостоятелно, без да ги лишавам от тяхната уникалност. Това е първият главен проект. Вече има група колеги, които сме ангажирани с този проект и с работата на фундацията. Приемаме с удоволствие нови хора, където и да се намирате по света. Хора, присъединете се. Света има нужда и хората и децата имат нужда да помагаме. Защото има много тежки случаи, тогава живота на семейството е подчинен на специфичните нужди на техните деца. Квантова екология, защо не? Квантова физика в екологията. Мога да ви кажа, че в моя университет, Trinity Saint David, след като въведоха културна астрономия и астрология, и то изцяло под егидата на Кинг Чарлз, на крал Чарлз, когато беше още принц, той и неговата лична намеса позволиха на доктор Николас Кемпиан отново да върнат астрологията в университета, където е място, където е била винаги заедно с астрономията. И тук от преди 3 години пуснаха и една дисциплина духовна екология. Духовна екология. И всъщност това е квантова екология, защото ние можем да третираме замърсени места, като не само се бъдат изчистени те физически от замърсяване, но да бъдат третирани и с радионика, така че много по-бързо да се възстанови флората и фауната. Единият ни проект е възраждане на почвата, защото, както казах, радиониката е изключително полезна и действена и много бързо се постигат резултати. И имам колеги, които практикуват биоземеделие само с радионика и натурални методи, без да използват никакви химии допълнителни. Изхранването ще бъде следващото голямо предизвикателство, пред което ще бъде изправено и е вече изправено човечеството.
и ние трябва да правим всичко възможно почвата да бъде обновена, реновирана, да стимулираме биоземеделие. Много хора почнаха да напускат. Имам колежка, така приятелка и близка, която ще се включи към нашите проекти. Затвори си успешния бизнес в Великобритания, върна се в България, купи земи там и сега предстои да започне изцяло да практикува биоземеделие и ще прилагаме и там е отделила терен, където ще отдели терен, където да правиме специални изследвания, както и тук и ние на място. Други ни проект, който да балансира изцяло зони, т.е. където има зони замърсени. Сега има така, водим разговори за едно много замърсено езеро в Мексико, но приемаме и предложения, където смятате, че можем да помогнем и да се намесим и да реализираме заедно, ако е нужно да се изчистят определени терени физически, реки, езера, местности и така нататък, но така и да третираме с радионика. Ам, Имам идея по-нататък, може би и общности да започнат да се третира, но това ще остане за по-нататък. Няма да го коментирам сега. Изключително съм щастлива. Изключително благодаря ви. Обичам ви. Знаете си го. Вие всички, които вече заедно работим така в нашата мисия. А, това са така в момента част от екипа хора. Очаквам да се присъединят и други. Светлето, тя е един уникален човек, консултант по здраве и уелнес, психология също, креми, хомеопат и медицинско рейки, като нейният сертификат по медицинско рейки позволява дори да влиза тук в болнични заведения в NHS. Изключителен професионалист, изключителен човек. Другото светле, както аз си ги наричам двете светлета, тя е консултант по семейни констелации, но не само. Нейният опит е двойки, решаване на проблеми в двойки, както и индивидуални консултации. Елена, тя е нашия дигитален маркетинг директор, но и чете ни страхотни стари български карти, много познава. Снежи с нейното арт-изкуство. Изкуството може да лекува. Особено когато е създадено от сърце, с желание да се помага, да се разбира, нуждите на хората, да се отразява най-доброто. Защото ние всички всъщност така се самолекуваме и така лекуваме другите. Когато им сложим едно отразително огледало, което в тях те трябва да виждат най-доброто и всеки ден да бъдат най-добрата версия на себе си. Така че Снежи с нейното арт-изкуство, арт-лечебно изкуство активно се включва и се надявам тук сега Снежи да направим скоро едни хубави представения. Фани, за съжаление, тя днес няма как, не може да се включи. Фани е звуков лечител, и не само. Тя е също и консултант. Изключително е надарена. От 10 години работи на остров Лайт, но и не само. Много добре познат е тук в британските общности, които са така насочени към натурални методи за лечение. Катя, нашия астролог, завършила е в Академията на Михаил Левин, изключителен професионалист, лична приятелка Катя. Тя беше един от първите, с които, макар и малко с забавяне, но вече имаме реализация и стъпки. Майя, нашия психолог, която също е специализирала и практикува с както индивидуални консултации, така и двойки. И се надявам към екипа ни има още някои човека, които има желание да се присъединят. Малко по-късно ще ги включим и тях. Имам още допълнителни разговори. Обещах промо и след малко включвам софтуера. Малко ще забавим времето. Надявам се за 10 на минутки да мога или по-бързо да покажа. Обещах естествено подаръци, 50% специална отстъпка и цена за онлайн курса по медицинска радиестезия, т.е. записи и обучителни материали. Предстоящия курс по радионика, който искам да ви кажа, че курса по
медицинска радиестезия е задължителен. Предпочитам, освен ако някой не е наистина добър радиестезист и не е нужно да минава мой курс. Нямам непременно претенции и изисквания моя курс да е преминат, но все пак трябва да е наясно с радиестезията. И съответно в момента съм пуснала един подарък за енергийна диагностика, пълна енергийна диагностика, която включва над 50 компонента на цялата ни фина анатомия, проверка за блокажи, евентуално някакви намеси, травми и така нататък, както и за двойки. За как работи де-факто софтуера. Той е направил едно много бързо видео, като сега аз започвам да правя подробни видеа. And the quantum care unit. Now, the software has amazing different options that you can use. For example, the patient's profile menu that you can use to administer patient's profile during the PGR. The diagnosis is really easy to use as you can perform as many as you want and the results are incredibly easy to understand. Now, it has a menu for remedies, and in it you can use pre-saved formulas that have been developed over time, as well as produce your own. You've also got the possibility to search around to see what rates are available in the database. And if you cannot find it, but you've got a sample, you can add it yourself. It's got an option for that too, so it's great. There's a menu called color therapy, and it's used for you to have control over how to localize color grades and apply them to a diagram of the male and the female body just by highlighting the color and then selecting the body part. The systems menu is a great way for you to use the different body parts and systems and apply specific remedies for them and just have them as a protocol. Another fantastic feature is the broadcasting menu, which is for distance treatment or distance healing. And in it, you would just set up the time and duration of the broadcast and just simply let the software do all of the work and without you being worried about turning it off. You've got also the chance to print out reports to have sort of a progress comparison and hand it out to your patients or for you yourself for future reference. And as if it weren't enough, you can also use the temporal memories of the software to create a category, start a diagnosis, or even a remedy. And you also have got the chance to back up the database if you want to transfer it if you've got another system, another computer. So that's it. Thank you very much for watching. If you're interested in more information, just go through the website or feel free to contact us. Cheers. Добре. Това беше Скот, който много бързо, аз сега почвам да правя така, подробни видеа, но какво имаме? Точно като една стандартна медицинска система, в която те ползват, си имаме пациентска листа, клиентска листа, в която съответно, аз сега тук извадих, направих един профил на един човек, нали, махнала съм снимката, дори промених изцяло данните, но анализите, които съм направила, са автентични, защото все пак нямам право да споделям, нали, така, конфиденциална информация, но съответно качваме информация, взимаме на неговата индивидуална честота, ако видите тук, има начин, по който чрез така наречения свидетел, било снимка или коса, ние можем да замерим неговата индивидуална квантова честота и след това вече да започнем съответно и диагностика и третиране. Така че всички клиенти и пациенти са съответно в система и има база данни. Можем да правим различни диагностики на енергийните структури. Всичко е подредено в системата по категории. Сега малко ще го затворя него. Всичко в системата е подредено по категории. Аз ще разширя малко екран, защото аз обикновено споделям, смисъл ползвам по-голям монитор. Сега съм започнала някои от нещата да ги вкарвам и на български язик, защото системата позволява да се апдейт. Но тук имам всичко. Акупунктурни меридиани. Тоест, един човек може да има нужда, дори да му дадем честота, конкретно за, да кажем, меридиана, който пресича сърце или който минава черен дроб. Тоест да му сложим дори и тази честота абсолютно на всички
И както виждате, аз я отварям бързо прозорците, видите, това всеки меридиан, всяка микрочастичка, всеки орган, всяка система има специфична честота. Това е, например, честоти за земеделието и агрикултури, заболявания по растенията, части на растенията, анализ на почвата. Има допълнително също допълнителна база данни. Да кажем, допълнително имаме алергии, т.е. един човек можем да го диагностицираме за абсолютно всичко възможно, не само храни, всякакви възможни алергии, токсини, всичко това във вид на чистоти ние можем да го включим в анализ. Имаме дори лекарства от алопатичната медицина. Ако, например, един човек в момента трябва да взима така или иначе антибиотик, ние можем да и е неизбежно, понякога е неизбежно, колкото и да искаме, нали, да се придържаме към нефармацевтично лечение, понякога просто се налага. Но тогава ние можем да му дадем дори честота и да засилиме наистина да има полза от това, че той просто взима този антибиотик. Това, с което започваме един анализ, задължително, това е финната анатомия. Защо с финната анатомия? Защото това там са първите признаци, първите причини, които можем да намерим като причини и да видим какво е състоянието, което неизбежно се отразяват в физическото здраве и състояние. Задължително с това, аз с това започвам. Това е протокола, който следвам. Започвам с финната анатомия, като се проверяват абсолютно всички компоненти на аурата, вътрешна, външна аура, много често блокажите са във вътрешна, проверява се къде има блокажи, проверяват се главните чакри, проверяват се малките чакри. Освен главни чакри, ние имаме 21 малки чакри, плюс още над 100 допълнителни по-малки. Проверява се съответно различните елементи, етер, защото ние сме, както казах, сложна структура и имаме различни компоненти от енергии, те са свързани с нашата рождена дата също, но и с специфични опитности, през които минаваме. Проверява се различните видове жизнена енергия и сила, т.е. може да има човека всъщност да не е болен, а просто да има дисбаланс в някои от тези жизнени енергии. Финните тела, които обграждат тялото, тези, които са изкарали курса по медицинска радиестезия, защото тук сега срещу частниците имаме ученици, но тези, които се интересуват, запишете курса наистина, защото той може да ви бъде полезен дори без да имате устройство, дори без да практикувате радионика, да помагате на семейството, близките си и на вас самите. Така че всички тези елементи, като има още допълнително, включвам към този, има допълнителна информация за блокажи, за увреждане по аурата, за липса на координация. Това са вече неща от радиониката, които специфично се анализират. След това задължително, нали, аз ще ги дам по реда, но след това задължително това, което аз правя е проверка на емоциите. Но сега ще ги дам по реда, по който са тук. Значи, всички цветя на Бейли, билки, могат да бъдат добавяни, като съответно може да се направи диагностика, да се види кое в момента е най-подходящо. Има честоти на база 10, тъй като тези, които са чували за радионика, знаят, че уредите работят на различни квантови честоти, база 10 и база 44. Така че ние тук включително имаме и база 10 и база 44. И сега имаме всички функции и всички органи и системи, както казах, и това са, например, подялове са разделени в софтуера, всички системи на мозъка, абсолютно всички. Тоест може да провериме дори на физическо ниво какво точно се случва в тялото. Допълнително тук има още билки цветя и калифорнийски цветя. На клетъчно ниво можем да видим какво се случва. Това са всички цветове, главни цветове и всички нюанси. Цветовете са изключително лечебни и могат да бъдат прилагани като терапия. Още допълнително честоти имаме за цветове. Има всичко свързано с хранителни продукти, диети, към какво е сензитивен човек, т.е. може в анализите могат да бъдат сложени, да се провери, когато, и това е един анализ, който се прави
отделно, нали, ако има проблеми с храносмилателна система, чести заболявания на стомаха, някакви други състояния, или просто трябва да се види какво, ако човек иска да оптимизира диетата си наистина и да се храни здравословно, не е задължително да следва просто съвети, които не са подходящи за него. Може да иска да е вегетарианец, може да иска да яде зелени храни, но за него да не са най-добрите. Тоест този анализ може да покаже. И тук са абсолютно всички храни. По-нататък всички органи и системи с отделителна система, както казах, всички заболявания от А до Я. Буквално абсолютно всичко познато като симптоматика и заболявания ние имаме тук в системата. Тумори, рак, всички симптоми от А до Я. А, и смог, това е когато трябва да проверим електромагнитни замърсявания, електромагнитни вредни полета, геопатогенни зони и така нататък. Всички елементи. Както казах, аз започвам след финните полета, задължително се проверяват емоциите, защото когато има проблеми в емоционалното тяло, когато има проблеми с емоциите на човека, с неотработени емоции, с свръхинтензивни емоции, с неотработени травми, ние реално можем да видим какво се случва. И много често те, след такива анализи, когато правим консултация, и аз не ги познавам. Това е първа консултация. И те казват, ти сякаш четеш, ти сякаш ти използваш някакви, ти психик ли си, ти ясновиждаш ли си. Аз използвам интуиция в работата ми до толкова, че ако нещо ми обягва, тя да ми помогне, но не аз следвам научния подход. И всъщност аз разчитам и виждам процентите, и сега ще покажа един такъв анализ, и мога да видя какво се случва в ума на един човек. Да, малко така звучи претенциозно, но анализа показва какво се случва на емоционално ниво. И тогава ние можем да видим, аз да предупредя близките. Както онзи ден имах консултации, предупредих майката. Той е зависим, наркозависим и сега започваме терапия. В никакъв случай насилие, в никакъв случай заплахи, защото той има суицидни мисли, защото той е много отчаян, защото всъщност той е болен и се нуждае от помощ и в момента той е много уязвим и ако вие го пресирате, бащата си беше позволил, нали, да така по-строго и дори някакво физическо насилие да приложи. Но казвам, вие просто буквално ще го бутнете. Той стои на ръба на пропаста и вие вместо да го издърпаме обратно, вие ще го бутнете. Така че емоциите показват. Продължавам. Органи, още билки, хранителни добавки. Всичко, което се слага днес, като ета. Всичко това ние можем да видим към какво е чувствителен един човек. Всички минерали, абсолютно всичко. И затова казвам, че понякога е по-добре да дадем като чистота, отколкото с някаква китайска пластмаса, нали, което кой знае в коя лаборатория там е създадена. Проверявайте. Тези, които работят с махала и радиестези, проверявайте дали това е истински кристал. Още геопатогенни зони, всички жлези с вътрешна и външна секреция. Както казах, започнала съм числа на гърбово и да слагам. Има хора, заради които третирам. Дори в момента. Така, могат допълнително, както виждате, витамини, ваксини, токсини от А до Я, включително отрови, зависимости, включително терапевтичен тест най-добър, най-подходящ, но правя го задължително също, за да се види дали, примерно, този човек има нужда от някакъв допълнителен тест, било психолог, било да взима нещо допълнително или някакви да кажем някаква локална, да кажем остеопатия или друго да се приложи. Така че всичко това ние го имаме в системата. Имаме и функция за прогнозиране на заболявания, особено когато има някаква предпоставка. Конфигурациите, повече няма да навлизам по-нататък след това да обяснявам, както виждате, в системата имаме абсолютно всичко, което е необходимо. Имаме различни конфигурации, това вече е от метода, съответно, различни диагностични методи имаме в радиониката. Както виждате, имаме 5 метода, включително с 12 енергийни нива, тъй като човек функционира на 12 енергийни нива и ние можем да замерим, съответно да направим анализ на 12 енергийни нива. Имаме светова терапия, която може да бъде приложена локално, така както показа във видеото Скот, т.е. на конкретен орган, на конкретна зона да дадем съответно честота, включително и на конкретен, можем само на един мускул да дадем третиране.
само на една частица. Тук са всички абсолютно цялата структура на човешката система. И ние можем дори да третираме по този начин. Съответно тук секцията, сега се извинявам малко, ще скрия бързо клиенти, които третирам. Това са, аз правя месечни графици, когато третираме заболявания. При енергийни чистения могат да бъдат и еднократни или за някакъв определен период от време, но програмират се, прави се съответно план график за един месец и на един човек, ето както той показа, например, че ще третираме, да кажем, сега нашия, на, на който ще демонстрираме един анализ. Слагаме, например, че ще го третираме за един месец, например, или както си искаме си наричаме терапията. И съответно можем да направим broadcast creation, т.е. можем да направим създаване на график за излъчване. То може да бъде за момента. Много често давам 72 часа, 36 часа, когато има някакви, кажем, остри инфекции или нещо друго. Или можем да направим график за периодично третиране или вече съответно за, да кажем, за един месец. И вече тук, нали, след като съм направила протокола, съответно за него да се започне третиране и да започне такова третиране. И си върви. Като не пречи, значи капацитета на Quantum Care е наистина уникален, защото по едно и също време могат да бъдат третирани 100 човека. Тоест тук в момента може да има 100 човека, които всеки си получава неговия протокол. Могат да бъдат третирани неограничен брой хора, но в едно и също време няма друга система, която да може да третира толкова много хора, което е огромен капацитет всъщност. И може, нали, ефективността е наистина огромна. Сега, аз отварям, за да демонстрирам. Ето тук имаме, за него, например, направих да видите как изглежда, да кажем, една диагностика, която съм направила. Като нас ни интересуват дисбалансите от 85% нагоре, т.е. почваме да гледаме, когато диагностицирам, гледаме зоните и виждаме на какво ниво, съответно, кои части имат нужда от внимание, всичко, което примерно с оглед на неговата възраст, физическо състояние, да кажем под 75, можем да считаме за баланс. Тоест не се занимаваме с тези зони. Директно може да се направи и, например, това е по няколко метода съм направила диагностики, тъй като единия метод е от 0 до 100, като над 85 е дисбаланс, а другия метод е от 0 до плюс 100 и от 0 до минус 100, като от 0 до 20 се счита за наистина баланс. Тоест тук в момента ние виждаме къде има извън балансирана зона. Няма да навлизам в подробности, защото това е предмет на курса по радионика, но просто да демонстрирам как всъщност системата отработва информация и вече когато навържеме всички протоколи, например, и виждаме, да кажем, емоции и това, което той е дал като информация по консултантската форма или това, което е споделил с нас, съответно, ето тук виждаме, например, че тук има вече едни сериозни състояния, паранои, съмнение, има супер чувствителност, има твърде прекомерна ментална работа, т.е. той отработва някакви неща, които не може да отработи. Има висок процент раздразнителност, умора, нали, което раздразнителността може да се дължи на тази натрупана умора. И тогава вече ние можем да направим връзка, когато има съответно и по неговата симптоматика. Ето тук отварям. По неговата симптоматика съвсем бегло съм сложила, съответно винаги са повече. Защо той, например, има страхове, защо има болка в гърба, нали, по специфична симптоматика може и има връзка. Тревожност, всичко това, нали, може да се види вече в самите анализи. Той да употребяваше с лекарства, в миналото си е употребявал наркотици, сега не е. Но тъй като понякога споделя, че мисли за миналото, може да не е непременно, че има нужда, нали, всъщност, един момент, отворих нещо, което трябваше.
така всъщност можем да видим, че той няма зависимости, да, ползва с диазепам, наистина злоупотребяваше с диазепам, но това не е в праговете на зависимостта. Тоест, можем да му препоръчаме да го намали, но това не е в праговете, не е в прага, където той да е зависим и да представлява, нали, някакъв сериозен риск за него. Тоест, той е в долната, нали, в долната граница, в границата на, да кажем, нормално и може просто само с говорене и с осъзнаване, че не трябва да взима. Не говориме, нали, за тежки зависимости, където вече трябва да се прилага. По същия начин, по който, например, сме направили, да кажем, като имайте предвид, че анализите са винаги много по-сложни, винаги много повече компоненти се включват, нали, сега за целта на семинара днес. Но по същия начин, например, виждаме, да кажем, ще третираме симптоми, които са извън баланс. Директно, дори без да правим индивидуален протокол, да добавяме ние честоти, ние можем да елиминираме, например, всичко, което е в баланс и директно за него да направим, съжалявам, директно за него да направим третиране. Може директно системата сама, create, нали, ако му дадем примерно, да, направи, за да знам после да го махна, директно то си генерира протокол и слага честоти. Тоест, дори толкова лесно може и бързо. Разбира се, аз предпочитам да правя аз протоколи, индивидуални, в които, както ползвам готови протоколи, това са всичко лечебни протоколи, или хомеопатия, или комбинирани протоколи и така нататък, но по същия начин аз мога да правя индивидуални протоколи. Например, бях направила протокол, който е за едни момчета след ваксини с едни осложнения там, които бяха получили, нали, с едни прояви. Например, аз съм сложила, ето вижте колко много честоти в техния протокол за третиране. Тоест, системата обаче позволява. Както и позволява да се променят потенциране на честоти и така нататък. Тук има една функция, с която де-факто, ако сега сложа, сега аз няма как да ви обърна да снимам системата, това ще го направя следващата седмица, когато кача първите видеа в YouTube и ще споделя с всички на имейла, канала и така нататък, колко бързо може да се кодира хомеопатия или структурирана вода. Буквално аз сега току-що го направих. На системата, ако сложим сега носител и така нататък. Така че това е работата с системата.